Близо 2 милиона българи са пазарували онлайн през миналата година. Данните са на Комисията за защита на потребителите. Най-честите сигнали за нелоялни търговски практики са свързани с фалшиви намаления, нереални промоции и закъснели доставки. За какво да внимаваме при пазаруване в мрежата, вижте в следващия репортаж. Цвети е модерна жена и предпочита да пазарува в интернет. Освен че пести време, онлайн търговията й дава и повече права като потребител. Ако не е доволна от стоката, тя може да я върне. Винаги обаче внимава откъде пазарува. Не се доверявам на някакви продукти, които са с по-съмнителна цена или визия, или прекалено голяма реклама. Това значи, че нещо не е окей. Около 400 милиона лева оборотът на онлайн магазините през миналата година. В мрежата е пълно с измамни сайтове. Те копират големи онлайн търговци, но не развиват дейност, а само крадат парите ви. Сигналите, които получаваме при нас от такива мними търговци, са свързани с това, че за определен период от време съществува даден сайт, от който може да се пазарува и след това търговец се изчезва и няма доставка, а има много често извършени плащания. Много важно е, когато отваряме някакъв сайт, да гледаме в браузъра реално той къде ни препраща, дали има нещо съмнително, дали ни подканват да направим някаква транзакция или пък ни казват, че са ни загубили данните за достъп и трябва да си въведем нашите стари данни за достъп, за да получим нови такива. Реално по този начин може да ни бъдат откраднати данни. Българите най-често пазаруват в мрежата дрехи и спортни стоки. За да не станат жертва на измама, е важно да съпоставят сходни оферти. Когато направим една такава бърза съпоставка, ние може да се ориентираме къде се крие уловката и съответно да пазаруваме от там, където сме сигурни, че действително има информация за параметрите на стоката, за нейната цена, за допълнителните разходи, които са свързани с доставка и така нататък. За новините на ТV+, Светозара Кръстева.